тази градина занятия посещават между 120 и 130 деца. Тази година обаче те били връщани или пренасочвани. Причината е изгорял кабел на електроразпределителното дружество от близкия тръвопост. Така една малка част от помещенията имали ток, но нямало как да бъде пуснато парното. Днес сутринта в 6:30 получих обаждане от нашия огняр, че няма захранване в детската градина и е подаден сигнал към 112, съответно към ИВН за отстраняване на аварията. Екипи на ИВН бяха в сградата на детската градина, може би някъде около 9 и нещо. И до към 10 часа беше отстранено захранването, електрическото захранване беше възстановено в сградата. В рамките на около час проблемът с тока бил решен, но децата нямало как да стоят на студено. Затова и днес сградата на детската градина остана празна, а повечето от малчуганите си бяха у дома. Тези деца, които желаеха, бяха пренасочени към сградата ни в филиал на улица Червена стена. Там имаше осигурен дежурен персонал, който да приеме децата. Останалите са си у дома, предполагам, че са си намерили начин да си разрешат проблема за днес. Персоналът днес бе в един ден принудителна отпуска. Аварията вече е отстранена и от утре детската градина отново ще приема деца.